все още се обработват такива напрегнати моменти. Аз не издържам психически. Имам нужда от успокояване. А творец като мен най-много се успокоява с изкуство. Сега ще видите едно изкуство, което досега беше скрито от вашите очи, защото се случи по време на рекламите на конкурса за избор на сценична партньорка на господин Андреев. Участниците в това изкуство са възрастни хора, големи професионални музиканти, но вижте как се забавляват по-детски по време на рекламите. Филип ми подсказва, че да. Между другото знаете химна на Индия. Химна на Индия го знам, да. Ама не целия. Ами докъдето? Защо са ти косе побелеле, друже мой? Да се не преиш, лепи громе мой. Лепа брена весна бобани, халит муслимович. Али най е добър, Любко Петрович. Слънце си Слънце сия, рамо, рамо, друже мой, крушова ракия, ой, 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 моя плава циганко. Пуцай куме ти, солджер форчу, ой, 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 ой. Моя плава циганко, пуцай куме ти, солджер форчу, пуцай куме ти, а солджер форчу. Фамозно! Даже бих казал фамозно! Поздравления за Борис Солтарийски и Иван Стоянов. Колеги, не се очудвам, че вие всяка вечер печелите безапелационно конкурса за сценични партньори на господин Трифонов. Заслужавате го. Аз? Кой съм аз? Никой! Някакъв прост заместник водещ, чиято звезда ще залезе тази нощ. Сърцето ми е пълно с болка и тъга. Който водил, водил. Сиромахов се пенсионира. Това е моята финална вечер. Затова искам да ви изпея моята лебедова песен. В смисъл не, че ще спра да пея, а просто съм си лебед. Моля ви да ми съчувствате и да ми простите, ако се разплача. Това беше моят път, както казва моят приятел Френки. Но не Фрэнк Лойд Райт, а Фрэнк Синатра.
Благодаря ти, Френки. С Богом си, Ромахов. Уау, това е бал. От мен е чао. Това е вече за мен. Това е край. И аз съм гол. И съм съблечен. И знам, ще ходя аз при рибите, при Чичо Слави. И там ще има бой и друго нещо. А бях така щастлив, звезда станах и фенки имам. Но край, goodbye, goodbye на славата и на парите. И пак ще бъда сам, какво ще ям в тая зима. И пак станах. Само нас слушам час. Ще си поркам и сам, макар и сам пенсионер, ще съм весел. До край ще помня миг за мен велик и много личен. О, да, това бях аз. Бай си, Ромахо. Аз ще умра, до тук ще спра и нека друг да дойде тук да води. Уважаеми зрители, резултатите вече са обработени. И за мен е удоволствие да поканя тук шесте финалистки.
господин Димитров. Да. Какви финални оценки е поставил Кокубент на изпълнителките за финалната задача? Ето и класирането от страна на Кокубент. Само за финалната задача? Само за финалната задача. На шесто място с оценка 5.00 Анна Ставрева. На пето място с оценка 5.08 Анна Мария Янкова. На четвърто място с оценка 5.15 Александрина Механджийска. Трето място с оценка 5.31 за Димитрина Германова. Второ място с оценка 5.54 Валерия Войкова. И победител в финалната задача според Кокубент с оценка 5.69 е Даниела Пирянкова. Това са резултатите на Кокубент от тази задача. А сега нека да видим класирането според всички оценки на Кокубент до сега. И така, на шесто място според оценките на Кокубент е Анна Мария Янкова, 4.82. На пето място Анна Ставрева, 4.82. Двете виждате са с равни оценки. На четвърто място Александрина Механджийска със средна оценка 5.15. На трето място Валерия Войкова, средна оценка 5.32. На второ място Димитрина Германова със средна оценка 5.38. И на първо място според Кокубент Даниела Пирянкова 5.52. Уважаеми зрители, това е само половината от финалната оценка. Другата половина сте я поставили вие, зрителите. И така, нека видим окончателното класиране, за да разберем коя ще бъде новата сценична партньорка на господин Андреев. И така. На шесто място е Анна Ставрева. На пето място Анна Мария Янкова. Обща оценка 4.42. На четвърто място Александрина Механджийска. Обща оценка 4.64. На трето място Валерия Войкова с обща оценка 4.82. Останаха две момичета. Една от тях е победител и тя ще бъде сценична партньорка на господин Андреев. Победителката в конкурса сценична партньорка на господин Андреев е Даниела Пирянкова! Честито на победителката. Всички останали се представиха изключително достойно. Затова за тях има специален подарък от господин Трифонов, за да продължават да пеят и да се развиват, защото те имат безспорни качества. Техният подарък е професионален бежичен микрофон. Ще получите подаръците си от балет Магаданс. Още веднъж честито на победителката.
Това беше всичко от големия финал и от шоуто на Слави за тази вечер. Довиждане!